Първото, което искам да кажа, е, че от сърце благодаря на всички вас, че днес, след една година, тази зала е пълна и в тази зала стоят хора, които наистина обичат града си. Казвам го и гласа ми притреперва, защото това беше една година, която ние се радвахме на много добри неща, но в същото време зад нас в историята останаха и много тежки уроци. Истината е, че всички вие съвсем прозрачно и открито пренебрегнахте политическите си пристрастия и застанахте като хора зад каузата Видин. А това всъщност е нещо, което ще позволи на нашия град да се промени и да заеме мястото си на картата на България така, както всички ние мечтаем и както ние си спомняме, че е било. В няколко кратки страници аз съм изложил това, което заедно свършихме за тази една година. Искам да ви уверя, че всички резултати, които сме постигнали, са плод на много усилия, направени и на невъзможното, за да го има този ефект. Страшното е, че наследихме наистина изключително тежка ситуация в нашия град. Така че за мен е удоволствие сега пред вас да изчета резюмето на отчета за първата година управление на Герго Гергов, кмет на община Видин. Уважаеми съграждани, преди една година поех управлението на община Видин с ясното съзнание за цялата отговорност на кметския пост и на тежкото наследство от предишното управление. През цялото това време, нееднократно, съм заявял своята твърда решимост, заедно с екипа си, да обърнем и променим тенденцията, да работим за възстановяване на доверието в общината и предприемем твърди стъпки напред и нагоре. Казвам екипа си, това сте вие. Първо, финансовата дисциплина дава резултат. Задълженията, които наследихме, бяха над 21 милиона. Запорите през годината достигнаха около 11 милиона. Просрочените задължения над 7 милиона. За около 400 хиляди лева бяха неразплатените заплати на работещите в общинската администрация. Година по-късно задълженията към третото тримесечие са около 16 милиона или стопени 5 милиона. На базата на организацията, която се създаде, успяхме да изплатим запори за 6 милиона и към октомври 2012 година остатъка по запори е малко над 1 милион. Изплатихме над 2 милиона просрочени задължения. На базата на посочените цифри мога да твърдя, че през изминалия период успяхме да погасим значителна част от задълженията, включително и тези към второстепенните разпоредители с бюджетни кредити. Сега проблем с изплащането на заплати не съществува. От анализ на Националното сдружение на общините в Република става ясно, че общината е увеличила събираемостта от данък МПС с 38% за края на 2011 година. През 2012 резултатът е с 9% отгоре. Второ, въведохме ефективни мерки. Зад себе си оставихме тежки уроци, които не трябва да забравяме, за да извлечем поуката от тях. Затова въведохме нова, по-ефективна организация за ежедневен контрол на работата с почистващата фирма. Повиши се взискателността и намаляха разходваните средства. През месец септември разположихме на територията на общината към 200 нови контейнера. Въведе се нова наредба за поддържане и опазване на чистотата и управление на отпадъците на територията на община Видин. Извършено бе идентифициране и почистване на замърсените площи около града. Създадоха се условия за значително подобряване на управлението на отпадъците. Съвместно с фирма Екопак се оптимизира разположението на съдовете за разделно събиране. Общината се включи в националната инициатива да почистим България за един ден с над 700 доброволци. Около 1300 кг бяха събраните отпадъци за рециклиране. Трето, работихме сериозно по европейски проекти.
През едногодишния период на управлението ми се изпълняват проекти на стойност към 40 милиона лева. 4 от тях вече са реализирани. Усвоените средства са в размер на почти 2 милиона лева. Останалите 16 са в процес на реализация. Над 96 милиона лева е стойността на разработените проекти и на тези в процес на подготовка за кандидатстване 16 на брой. Сключените договори за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ са 8 на обща стойност 7 милиона 408 хиляди 690 лева. Сред проектите с най-голямо значение за цялата Видинска област е изграждане на регионална система за управление на отпадъците в регион Видин, който се изпълнява по оперативна програма Околна среда. Общата стойност на проекта е 20 милиона 515 хиляди 302 лева. Друг проект, който бих посочил, е подкрепа за интегрирани планове за градско възстановяване и развитие град Видин. Той се осъществява с финансовата подкрепа на оперативна програма Регионално развитие 2007-2013 година, съфинансирано от Европейския съюз чрез Европейския фонд за регионално развитие. Общия размер на проекта възлиза на 499 990 лева, от които безвъзмездна финансова помощ е в размер на 474 990 лева. Одобреният бюджет е на стойност 3 милиона 992 529 лева и няма съфинансиране от страна на общината. Проектът предвижда изграждането на нови 30 жилища в 4 двуетажни жилищни сгради ЖК Гео Милев и реконструкция на вътрешно преустройство на 50 съществуващи жилища в 9 едноетажни блока в ЖК Строител. В домовете ще бъдат настанени 280 социално слаби. Още един важен проект в социалната сфера е домашен уют и грижа за деца в риск. Проектът се осъществява по оперативна програма Регионално развитие, а безвъзмездната финансова помощ е в размер на 1 милион 752 412 лева. Община Видин е бенефициент по него. Предвижда се изграждане, оборудване и обзавеждане на едно защитено жилище и 2 центъра за настаняване от семейен тип. С европейски средства ще бъде подпомогнато и развитието на културата. Вече завърши ремонта на художествената галерия Никола Петров. По проект Фестивал на изкуството Дунавски вълни той приключи в навечерието на празника на Видин Димитров ден. Вече одобрен за финансиране от Министерството на околната среда и водите най-мащабният ни проект, а това е водният цикъл на Видин. Изпълнява се по оперативна програма Околна среда 2007-2013. Стойността на проекта е 75 021 лев, 21 684 лева с ДДС. Собственото участие на общината е в размер на 2 милиона 685 776 лева и 38 стотинки. Тук искам да отбележа, че схемата за финансиране е изцяло преработена от нашия екип и от първоначално предвидените 5 милиона 533 432 евро или 10 милиона 845 хиляди лева, собственото участие е намалено и ние спестихме на община Видин над 8 милиона лева. Четвърто, Видин е с променен европейски облик. Независимо от затрудненото финансово положение, община Видин потърси нови решения за подобряване на градската среда, за благоустрояване и създаване на нови места за отдих и развлечения. Това стана възможно с общите усилия на всички работещи в общинска администрация, подкрепата на местния бизнес и помощта на десетки видинчани, които милеят за родния ни град. Променихме облика на Крайдунавския парк. В навечерието на великденските празници беше пребоядисан парапета на кейовата стена и бяха поставени декоративни кошници с цветя. Напълно бе ремонтиран санитарния възел в близост до крепостта Баба Вида на стойност 15 000 лева. Изградени бяха 2 нови сондажни кладенеца, с помощта на които се поливат зелените площи в Крайдунавския парк и на площад Бдинци. Ремонтирахме и боядисахме всички впейки в Крайдунавския парк и поставихме нови на централния площад. Поправихме неработещите чешми и фонтани. Открихме 6 нови детски площадки, 5 в град Видин и 1 в град Дунавци. Извършени бяха ремонти по 5 детски площадки в населените места от община Видин. Започна подмяната на старите автобусни спирки в град Видин. Вече са монтирани 6 нови, които отговарят на всички европейски стандарти
Осигурени са още 3 големи автобуса за обслужване на гражданите в градските и междуселищните линии, които са с рампи и могат да обслужват и хора в неравностойно положение, както и майки с деца. Извършен бе ремонт на 26 сгради в кметствата на община Видин на стойност 150 хиляди лева. Това не е правено повече от 20 години. В селищата от общината периодично се подменят старите осветителни тела с нови енергоспестяващи лампи. В момента се извършва ремонт и асфалтиране на общинската пътна мрежа на стойност 184 хиляди лева, както и ремонт и асфалтиране на дупки в град Видин на стойност 100 хиляди лева. Въвеждането на синя зона във Видин бе сред важните промени, които предприехме. Решението за това бе гласувано на заседание на Общински съвет от 29.3.2012 година. Намерението е да се веде нов ред за паркиране в централната градска част на града, който да е в полза на гражданите. Средствата, събрани от такси в синя зона, ще се вложат на 100% в ремонта и поддръжката на уличната мрежа в града и гарантирам лично, че тяхното изразходване ще бъде напълно прозрачно. Положих всички усилия ремонтът на булевард Панония да бъде направен и той да придобие наистина европейски облик. Цялата стойност на проекта възлиза за 4 милиона и 700 хиляди лева. Тази година приключихме кръговите движения, сигнализацията и пътната маркировка. През месец юли, когато посрещнах премиера Бойко Борисов, той ни даде лично перспективата и готовността на правителството да подпомогне град Видин по преодоляване на нерешимия до момента проблем с надлеза към булеварда. Пето. Развитие на социалните услуги. По-добре се работи по отношение социалните услуги на населението за качественото и ефективно изпълнение на дейностите по програмите от социални помощи към осигуряване за заетост, мерки за заетост, обществена трапезария, грижа за вас, подкрепа за достоен живот, нов избор, развитие и реализация, развитие на човешките ресурси и така нататък. Община Видин успешно осъществява проекта Обществена трапезария за 108 самотно живеещи лица, скитащи и бездомни хора. Подпомогнахме и дунавци, мисля, че там са над 50 човека, които ползват тази услуга. На 19 септември връчихме трудови договори на 105 души, които работят на територията на общината като спасители при бедствия и аварии, катастрофи и техници екология. Поех личен ангажимент и успяхме да осигурим необходимите средства, които община Видин трябва да даде в началото, с които да се изплащат месечните трудови възнаграждения, които са 380 лева на месец или почти двойно увеличение. Преди паричните транзакции по програмата да ни бъдат дадени, знаете, че разходите се верифицират в рамките на до 3-4 месеца. Общината кандидатства и по схема подкрепа за заетост по оперативна програма Развитие на човешките ресурси, по която са заявени нови 270 работни места в 9 дейности. Имам уверението, че след нова година тези програми ще тръгнат и ние ще можем тези хора реално да назначим, или иначе казано, ще имаме нови около 400 работни места общо, или това са 400 семейства във Видин, които ще имат доходи. Тежестта за плащане на заплатите на тези хора, както и подсигуряване на месечното им трудово възнаграждение е на същия принцип, както при програмата Нов избор, развитие и реализация, и ние сме готови да ги посрещнем, имаме финансовия ресурс. Шесто. С грижа за образованието на Видин. В изпълнение на стратегията за развитие на образователната система през 2008-2015 година и програмата за изпълнение на стратегията след проведени редица срещи с обществеността и институции в системата на образованието, ние направихме обстоен демографски, финансово-икономически и социален анализ. С цел оптимизиране на детските заведения и училищата на територията на община Видин и предотвратяване закриването на детски градини в малките населени места, преобразувахме 3 детски градини в селище от общината като филиали на детски заведения в града. Осъществяваме здравословно хранене на общо 230 деца месечно. Спасихме от закриване основно училище Свети Климент Охридски, като разменихме сградата му с тази на природно-математическа гимназия Екзархантин I. Община Видин извърши строително-ремонтни дейности на сградите на двете училища със собствени средства и осигури необходимите условия за нормално стартиране и протичане на учебния процес.
На време организирахме транспорта на децата и учениците, подлежащи на задължително обучение до 16 годишна възраст. Осигурихме отоплението за сезон 2011-2012, както и новия сезон 2012-2013 година в детските заведения и училищата. Културните институти заработиха ефективно в мрежа, която предстои да се развива. Видин има бъдеще на отворен културен град и за тази цел ще работим упорито в следващите години. През отчетния период са организирани над 260 прояви с културен характер. За първи път по случай националния празник на България 3 март бе направена историческа възстановка на освобождението на Видин, за което гражданите дадоха висока оценка. Ще посоча още две мероприятия: фолклорния фестивал Алботин 2012, както и детския празник Щурландия по повод на 1 юни. Фестивала Седмица на Синия Дунав, който осъществихме с подкрепата на Дунавския компетентен център, концертната програма на Видинския панаир, както и програмата посветена на духовния празник на нашия град Димитровден. Всички тези събития се случиха благодарение усилията както на хората от общинската администрация и културните институти във Видин, така и на безрезервната подкрепа на читалищата от общината и техните самодейни колективи. 8. Видин желана туристическа дестинация. Работим за това Видин да се превърне в позната и желана туристическа дестинация. С такава цел община Видин заедно с Асоциацията на хотелиерите и ресторантьорите и Видинската метрополия организира официално откриване на новия туристически сезон през месец март. Събитието се проведе под мотото Вида, Кула и Гъмза, съвременни легенди без граници, туристически дестинации от двете страни на границата. Разработихме проект Област Видин, северо-западна порта на България, чиято основна цел е да бъдат създадени нови и уникални туристически продукти и те да се рекламират в страната и чужбина. Консултативният съвет по туризма вече работи по изготвяне на нова стратегия и програма за развитие на туризма в следващия програмен период. 9. Видински успехи в спорта. Община Видин фокусира своето внимание и върху развитието на спорта. През целия период бяха организирани много спортни прояви, като волейболни турнири, стритбол, кръкочампионата D2 Time Attack, детски футболен турнир за купата на MNBM и много други. Стремим се да оказваме максимална, според нашите възможности, подкрепа на спортните клубове и да допринесем за популяризирането на спорта сред подрастващите, което всъщност е най-важното. Видин има изключително талантливи и способни млади хора. Тук не мога да не спомена нашата гордост Цветелина Цветанова, която зарадва цяла България със своя златен медал на световното първенство по самбо за юноши и девойки. Община Видин подкрепи нейния клуб борба самбо и джудо с сумата от 3000 лева. Същата сума бе преведена и на баскетболен клуб Вида Баскет, необходима за участието му в тази годишния шампионат. Баскетболистите доказаха още с първия си домакински матч, че могат да бъдат победители. В града ни бе проведен и държавен шампионат за юноши по колездене, в който състезателите от Видинския спортен клуб Стрела спечелиха златни, сребърни и бронзови медали в различни дисциплини. За да оцелее видинския футбол, който премина през тежки изпитания, с решение на Общински съвет бе гласувано да се създаде Общински футболен клуб ДИН 1923. Децата, желаещи да тренират този спорт, вече са освободени от такси и ситуацията показва, че техният брой се увеличи от тройно. За първи път тази година Община Видин отдели средства за финансово стимулиране на треньори към спортните клубове. В момента експертите от администрацията работят върху разработване на стратегия за развитието на спорта на общината. До края на годината тя ще е готова и смятам, че ще положи едни здрави основи. От една страна за развитието на масовия спорт за Видин и от друга за успешното реализиране на младите ни надежди в професионалния спорт. 10. Работим в услуга на гражданите. Общинската администрация се превръща в модерна и ефективно работеща. Осигурен е лесен достъп до услугите на общината чрез информационен център и отдел местни данъци и такси. Изградена е добра комуникационна система между отделните нива в администрацията и бързо придвижване на документацията.
Разбира се, тук има още какво да се желае. Мога да посоча интересни факти. Обработената входяща почта за периода наброява 14 330 писма, обработената изходяща почта над 36 000 писма, изпратените електронни писма са около 1000. За периода 3, 11, 10, 10 лично съм сложил подписи си на повече от 162 000 документа. Общо 159 предложения от страна на общината са подадени за разглеждане на заседание на Общински съвет Видин. От тях са приети 136 решения. Лично бих оценил работата с местния парламент като конструктивна и ефективна. За мен е важно, че разискванията по всички въпроси, които се поставят за разглеждане в Общинския съвет, са градивни, а решенията общи. През годината получихме и немалко признание за община Видин. Община Видин бе отличена от Министерството на труда и социалната политика с първо място в категория работодател наел най-много безработни лица в групи в неравностойно положение на пазара на труда. На 5 юни ми бе връчена наградата Златно евро. С нея се удостоверяват кметове на общини, менеджери на фирми, консултанти, постигнали високи резултати в усвояването на средства от Европейския съюз. Приза е учреден от списание фондове, програми и проекти. Видин получава престижно отличие, тъй като общината демонстрира ниво на компетентност и практическа реализация на проекти по европейските програми. Резултатите са оценени от експертно жури. Също така получихме награда от Моби2, динамично развиваща се компания в областта на обученията, консултациите, уеб дизайна и уеб решенията. Отличието се дава за принос към развитие на човешкия потенциал и икономика на знанието, за развитието на уеб и информационните технологии при общуването с граждани. Община Видин бе сред поканените на Пловдивския международен панаир. Повече от 2000 души са посетили информационната шатра на общината. Знаете, че за видинския бизнес беше напълно безплатно участието на щанда на общината. В рамките на панаира ни бе връчена грамота от национален преглед, конкурс за принос в развитието на туризма в Република България. Уважаеми съграждани, колеги, Видин е моята и нашата кауза. Независимо от финансовите затруднения, община Видин търси и намира пътища за нормалното протичане на работния процес, за създаване на по-комфортна делова среда. Ако тази година наследството на миналото управление продължава да хвърля сянка, кметският екип е твърдо решен да стопи задълженията, да потърси нови решения и да изведе общината на по-широк път, за да заеме достойното място, което заслужават нейните жители. Надеждите са ни свързани с влизането в експлоатация през лятото на 2013 година на Дунав мост 2 между Видин и Калафат. Той ще бъде вратата на България към Европа и с неговото отваряне ще се открият много нови възможности, които ние трябва своевременно да преценим и реализираме. Разбира се, на първо място очаквам задълбочаване на търговските контакти, откриване на логистични центрове, транспортните услуги да се развиват. На второ място инвестиции от страна на румънски фирми, които ще ползват облегченията на финансовата политика на България. Местният бизнес, разбира се, ще намери алтернатива в нови пазари. Разбира се, това е тяхна отговорност. Ние сме длъжни да подпомогнем максимално това нещо. Вярно е, че управлението на Дунав мост 2 е много важно и така смея да кажа, че преговорите върват на там, че това нещо да бъде във Видин позиционирано. Лично аз участвам в комисията по преговорите, заедно с областния управител. Имаме подкрепата и на държавата. Мисля, че ще успеем да постигнем и смятам, че това е важно за Видин. Моите лични очаквания са Видин да укрепне икономически, да се превърне в притегателен, културен и туристически център, да отвори висше учебно заведение. Филиал на Софийския университет Светин Климент Охридски във Видин може да стане факт още до година. Както това заяви просветният министър Сергей Игнатов при посещението си тук на празника на града 26 октомври. Уверявам ви, че преговорите с университета в Крайова също са доста напреднали, има реален шанс. Филиал на Крайовския университет със специалности по медицина, фармацевтика, стоматология също да отвори във Видин,
Така че, може би много скоро от липса на университет ние стъпка по стъпка да тръгнем към университетски град. Моето послание към вас е да имате надежда за утрешния ден, да бъдете уверени и изпълнени с оптимизъм за европейското развитие и обновяване на нашия дом. Това, разбира се, може да бъде постигнато само ако всички ние сме единни в своите начинания. Аз съм убеден в това, защото Видин е моята кауза. Нашите основни цели за следващия период от мандата са финансова стабилност, повече инвестиции и нови работни места, ефективно усвояване на европейските средства по оперативни програми, Видин университетски град, зелена и достъпна градска среда, Видин фестивален град на Балканите. Благодаря ви.